Джон Оуен Духовното мислене Израстване в духовната нагласа Вече видяхме, че понякога животът на хората се променя от определени обстоятелства, през които преминават. Подобни изменения се различават от измененията, причинени от духовното обновление. Също така се спряхме и на част от различията между тях. Една от най-големите разлики, на която смятам да се спра сега, е, че истинското духовно обновление се получава чрез вяра. Другите видове промени почиват на основата на въображението. Истинското духовно обновление става под ръководството на вярата, т.е. вярата подсказва на вярващия какво да обича. Всяка постъпка, която не е породена от любов, обучена от вярата, не принадлежи на духовната нагласа. Четем в послание към евреите глава 11, стих 6. Хора, които са разобличени за своята греховност пред Бога, но не притежават вяра в Христос за спасението си, съвсем скоро или ще забравят за изобличението, или ще прибягнат към някакво суеверно поведение, представяйки си, че със собствени усилия могат да отмахнат вината си. Вярата е средството, чрез което вярващите разбират и обичат духовните истини. В които обикновеният човешки разум не вижда нищо привлекателно. Четем в Еклесиаст, глава 1, стихове от 17 до 19. От тук, колкото повече проумяваме чрез вяра, толкова по-силно расте нашата любов и посвещение на духовната истина. Ставаме по-духовни, както четем във второ послание към Коринтяните, глава 3, стих 18. Както восъкът приема и запазва образът на печата, така и вярващите започват да приличат на това, което обичат. Сравнете у нези невярващи, за които пише апостол Петър, чието похотлив изглед издава обичаният от тях грях, за което четем във второ послание на апостол Петър, глава 2, стих 14. Ние се преобразяваме в това, което обичаме, без значение дали е добро или порочно. Понякога може да изглежда, че нашият напредък в духовното мислене е твърде бавен. Любовта ни към духовното е като храст в пустинята, който едва доловимо расте. Това може да се дължи на фактът, че сме доволни от сегашното си ниво на духовност. Вярваме, че сме новородени и това може да е истина, но не полагаме никакви усилия за да израстваме, за да ставаме по-святи и по-христоподобни. Подобно на беглец, който бяга от проблемите в една страна, само за да влезе в границите на съседната и да бъде малко по-добре от преди. Благовестието обещава прощение за греховете на вярващите и още нещо. Обещава мир, радост, духовна сила, увереност и светла надежда. В своя духовен път много християни отиват малко по-далеч от прощението – те постъпват глупово, като се задоволяват с малкото, когато пред тях лежи много. Това е повече от глупово, защото да се задоволиш с малкото, когато можеш да имаш много, е отричане на учението на Спасителя, че дребното си напово семе ще се превърне в огромно дърво. Тяхното поведение също така отрича чудесните обещания на Стария Завет, които говорят, че царството на евангелската благодат ще бъде прекрасно, Четем в Псалм 92, стихове от 13 до 15 и в книгата на пророк Исаия, глава 40, стихове от 28 до 31. Липсата на растеж е равносилно на презрително отношение към благодатта, мъдростта и верността на нашия Бог, който ни обещава да преживеем голяма слава. Освен това, той е белег за неверие и егоизъм. Приемаме прощението, но няма да посветим себе си на нищо повече – Нима подобно отношение не позори благовестието. Нима не кара света да се отнася с присмех към християните. Нека наблегна, че не бива да се очаква такова отношение на задоволство от нищожната духовна опитност да породи чувство на духовен мир. Израстването в духовният начин на мислене е трудно, но често трудността възниква от факта, че искаме да запазим в живота си несъвместими с духовността неща. С други думи, Трудностите идват от самите нас, а не от духовността. Ние не желаем да отхвърлим всяка тегота, както четем в Евреи, глава 12, стих 1. Трудността може да се дължи и на това, че постоянно мислим за началото на своя духовен път и не полагаме усилия да продължим напред. Четем в посланието към евреите в глава 5, стихове от 12 до 14. Освен това, тя може да се породи и от наличието на грехове вътре в нас – Имам предвид неща като безгрижие, пренебрежение, мързел или отдаване на определен лош навик. В такива случаи на празно ще търсим духовният растеж. Тогава имаме нужда не от освежително питие, а от сериозна операция. Тъй като става дума за по-сериозен спад в духовната нагласа, трябва да се спра на един-два въпроса. Например, хората често се заблуждават за сериозността на подобни кризи. Те сами се уверяват, че са само под влиянието на някой грях, но в същото време отговарят на всички останали духовни изисквания. Но един грях, в който съзнателно се търси удоволствие, разрушава душата колкото хиляди грехове, както четем в посланието на апостол Яков глава 2 стихове 10 и 11. Във всеки случай, човек не е в състояние да се ограничи само в един грях. Погрешно е и да се предполага, че можеш истински да обичаш Бога, като същевременно допускаш определен грях в живота си, както четем в Първо послание на апостол Йоанн, глава 2 стих 15. Там, където Бог не е обичан повече от всичко, Той изобщо не е обичан. Също толкова неправилно е да се приема, че макар да си позволяваме да съгрешаваме сега, по-нататък ще престанем. Онзи, който сега не желая да избягва всеки грях, не е истински готов да го избягва и вероятно никога няма да го остави. Тази самозаблуда е сериозна, защото се стреми да замъгли опасните сривове в духовното мислене. Измамата се появява от самата същност на хората, а не отвън и следователно е признак на поквара. С предположението, че един ден ще успеят да поправят проблема, такива хора разкриват колко малко съзнават опасността, в която се намират. Възстановяването след отстъпване от вярата е най-трудното нещо, което е по силите на един християнин. Сега нека да дам няколко съвета на онези, които жадуват да излязат от духовната криза. Ако започнете с припомняне на първата си любов и я сравнявате с сегашното си положение, ще бъдете подтикнати да се върнете при Бога. Бог помни тази първа любов с радост. Четем в книгата на пророк Еремия, глава 2, стих 2. И ако го осъзнаете, то ще ви насърчи. Много от светиите в Стария Завет и особено псалмопевецът се насърчават в изпитанията, като си припомнят миналите благословения. Виж, например, Псалм 42, стих 4. Ако не израствате духовно, тогава или Бог никога не е работил в душата ви, или чрез пренебрежението към духовното толкова сте закоравели, че вече обикновените начини не са подходящи за да ви възпрат от отстъплението. Тук нямам предвид ситуациите, при които хората са доволни от състоянието си. Загрижен съм да помогна на тези, които тъгуват и са обременени от своя духовен срив.